Ори дълбоко, докато ленивците спят. Което какво трябва да значи всъщност? Действие до другите не са можем да действат. Усетили, да. Не са усетили за нещата. Трябва да си първ. Трябва да си пръв и докато другите си почиват. Ако всички останали, ако никой не те вижда, в смисъл... Тогава ти е най-лесно да си първ. Да, ти е най-лесно да си пръв, тогава нямаш конкуренция, реално погледнато, за да можеш да се сравноваваш, да се провалиш, нали, да се съизмерваш и така нататък. Обаче... Значи, това е път към постигане на нещото заради самото нещо. И е някакво такова много, да знам, много... То не е потайно точната дума. Подхлъзващо? И не подсклъзващо, по-скоро подло. Не подло, всъщност не. И освен това не можеш да предвидиш резултата. Нали, защото се предполага, че докато другите спят е тъмно. Освен ако не си прилеп. Или критица в случая. Не е ясно какво ще свършиш. И дали като го свършиш, то ще бъде онова нещо, което е необходимо. И онова не е нещо, което е правилното. И не някакси не е подло, не е подхлъзващо, а все едно аз съм пръв идвам тук, нали? Като някой, който те първа започва, нали, така нататък. Бенджамин Франклин не беше този, който беше създал, който беше при когото Конституцията беше приета неща. Той не беше. Значи... Мисля, че не е не съм съвсем сигурен за това. Не беше ли Томас Джеферсън с... Не знам, може да е. Да, както и да е. И такива работи. Добре, на тебе случвало ли ти си период да станеш много рано? В 5 часа... Предпочитам да ставам рано. Да, и да си работиш нещо свое, докато другите още блажено си спят. Да, аз това, което си го работя за мое, то е за мене си. В смисъл, те като станат, аз ще съм уморена към 6-7, да кажа. А те към 6-7 ще работят, така че... Паксват. Така че пак няма. Пак има някакъв такъв компенсаторен момент, който няма как да предвидиш, нали? Да. Или да кажем, има хора, които са работоспособни сутрин, има такива, които са работоспособни вечер. Да. И това не е нещо, което... Да. И няма някакво правило за това, кой от тях е по-работоспособен и по-успешен, да кажем, защото просто... А то не е ли до голяма степен, както си привикнеш, примерно, някой си привика сутринта? Има хора, които имат такива, в смисъл, има може би някакъв тип вътрешен биологичен часовник. Да. А на тебе, примерно, колко часа сън ти трябват, за да се чувстваш добре? 7-8. Без компромис. Не, нямам такива работи без компромиси, когато се събуда тогава. Okay.